Добра работа на Кевин Янсон. Петима от Ботев Пловдив се пускат в атака, за да има удар към вратата. Радост по трибуните за Ботев Пловдив. В този момент Еманоел Токо открива резултата. Ботев Пловдив повежда 64-та минута от Пловдив. Е, изглеждаше егоистично, но какво значение има това, когато все пак резултата е на лице. Ботев Пловдив успява да превърне една от своите контратаки най-после в попадение. А е всъщност първият точен удар в този матч, означава и първия гол. 64 минути след началото Еманоел Токо изправя феновете тук на футболен комплекс Ботев 1912 на крака. Сякаш и Светослав Вуцов не бе подготвен изцяло, че ще има директно завършващ удар, но все ми се струва, трябва да похвалим работата на Кевин Янсон, който до последно не се отказа да преследва тази топка. Накрая плътен, мощен удар извън наказателното поле от Еманоел Токо. Вуцов е преодолян, Ботев Пловдив повежда на Славия.